Аз мисля, че се получи доста добре, с оглед на това, че първоначално, като пристигнаха вече първите групи деца, съвсем нормално беше, нали, така, имаше една разсеяност, бяха емоционални, нали, всеки гледа нещо различно, но в последствие вече мисля, че успяхме да им съберем вниманието и се получи така, че станаха по-заинтересовани, започнаха да задават въпроси и мисля, че имаше интерес от тяхна страна. Децата претърпяха доста промени за периода, в който се виждахме и с всяка следваща среща ставаха все по-ентусиазирани и според мен започнаха да си дават сметка защо конкретно в професията на детския учител и във всички други професии, защо е необходимо да се ходи на училище и да се учи. Видяха къде на практика се прилагат знанията от училище. Мисля, че това мотивира децата и достъпно да се преподава учебния материал, в същото време обаче да не бъдат изпитвани, препитвани само с тестове, контролни, а да им се даде възможност със знания, с умения да направят нещо, което е полезно в реалния живот и да видят, че има връзка между училището и живота, истинския живот. В началото на годината, април месец, в седмицата на гората, направим едно съвместно мероприятие с тях, при които една група ученици залесиха фиданки от липа и дъб, които в момента са в много добро състояние. Децата бяха много задружни при самото засаждане, самото поливане, окопаване на дръвчетата и почувствах, че те са горди от това, което са направили. Това е огънчето, което да им запалиш на тия деца интереса, да видят, че съзнание, с учене, с ходене на училище, там писане на домашни по интересен начин, не сухия, те ще успеят. Това е как другото, вид горило, което да им кара колати и аз се чувствам като част от това нещо. Идват децата, екипираме ги, казваме им каква ни е задачата, представям им, нали, материалите, казвам им горе-долу кой какво ще прави, защото се разпределят, нали, задачите и те просто го почват, защото им е интересно, защото нямат много време. За 1 час всичко трябва да се свърши. Общо взето става и забавно, и харесва им. Като цяло на повечето деца целият проект им харесва, защото е свързан с посещаване на различни обекти. Проектът е извън стандартната класна стая, няма стандартните домашни, стандартните заучавания. Нали, естествено пак имат задължения и представяне на различни неща, но е поднесено под друга форма. Тук вече виждат практични неща, виждат реални неща в живота, които се случват и вече това им дава мотивация, може би, за да продължат, че трябва, след като завършат, трябва да се трудят, трябва някъде да се реализират в това общество. Децата, ако да слушат, аз ако почна да им обяснявам за дадена атракция на дъската в час, 15 минути са ми много, нали, ще почнат да блеят. Докато като го видят и като се сблъскат и ако осъзнаят, че от това нещо може да се изкарват и пари, да им е професия, независимо дали като собствена фирма или като специалисти, по съвсем друг начин. Вече ми задават въпроси от това, но колко струва това нещо да се купи, колко ти е реклама там, ако се направи, нали, почват да смятат. Постепенно видяха, че могат да покажат какви дарби имат, какви способности имат, научиха се да работят в екип, започнаха така да общуват с нас по-свободно. Значи това общуване, което правят с нас професионалистите, излизайки от тази училищна среда, им дава възможност да разберат, че училището е един етап само от техния живот и за да влязат в живота на възрастните, те трябва да влязат с умения, трябва да влязат с знания, с цели. Тук като идвах, аз почвах с това, че аз съм го завършил същото училище, в което те учат колежката ми и тя е завършила там и
пожарната не е само физическо, да разберат, че и математика, че и химия, че и физика, че и география, че и английски език. Има неща, които трябва да си ги учил, да си ги научил в училище, за да можеш да вършиш каквато и да е работа. И тук най-малкото трябва да имаш представа от математика, от химия, от рисуване, от правопис. Мисля, че те сами вече виждат резултатите от това ние какво сме учили. Ние им разказваме какво сме учили, кои предмети в училище са ни били от полза, за кои съжаляваме, че не сме наблегнали. Те разбраха, че това всичкото, което го виждат, може да се получи само когато си много добре подготвен, образован, защото при нас нещата са комплексни. Освен желанието, трябва да имаш и добрата подготовка, а тази подготовка се дава само в училището, след това в университета и така. Самия проект е много такъв новаторски, много интересен. На мене ми беше доста любопитно и се включих с желание в него. Аз това не мисля, че отнема някакъв огромен ресурс от на фирмата. Не мисля, че отнема огромно време за работодателя и за служителите във фирмата, но ефектът е добър. Смятам, че ако има повече хора, тъй като според мен бъдещето на децата е отговорност на всеки един член на обществото. Ако има повече хора, които биха правили това, което ние направихме в този проект, менторите, смятам, че ще привлечем много повече деца и училището ще стане желано място за тях, желана територия за изява. Специално за мен, когато викнем деца, когато те дойдат при нас, покажем, обясним, те задават въпроси, дори конкретно не мога да дам пример, но аз съм сигурен, че дори и ние можем да научим нещо от тях, на база на тяхното любопитство и на база на тяхните въпроси, да си зададем и ние някои въпроси. Плюс това е приятно за всички. Един вид е и една мотивация и за нас да се подготвим, така да им представим нещата в добрата светлина, да могат те да се мотивират и да имат стимул за работа. По-добре да свърша нещо, което съм сигурен, че след време тия децата, поне моите, ако не друго, като ме видят по улицата и къде господине, какво става, което е така засмяло се, доволно е, не да си обръща главата и съм сигурен, че съм оставил по някакъв спомен така в детските души, които и след време ще си спомняш и където там ни вози на пожарна, па ни дава да пръскаме и така нататък. В никакъв случай не е загуба на време. Това е единствено полезно за региона и както и дори за България, ако го погледнем така по-отгоре, макро погледнато, това и за самата страна е добре. Допринася се при всяко положение.